Стари приятели! Здрасти! Радвам се да те видя, Богърче. Иначе, помните как сме Божидар, приятели? Да, пак съм аз, Божидар. Помните ли ми, когато аз четох книгите във вас от Story Down сезон 2? Да, където имаше това 2 и епизод 6, където пишеше обаче пеца. И след това 6. Тогава беше епизод 2, епизод 1. Да, така се дошло. Иначе, доброто е, иначе, сега си. Иначе, ако си американец, мисля от това видео, да вижда Америка. Здрасти, Българче. Радвам се да видя. Днес сменихме ролите в дити. Значи си имаме много. И така, такива неща, като ще имаме една българска приказка и български песни и много други български неща. Първо ще ви разкажа българската приказка. България, да реч. България, как България, да реча освобождението на България. Ние празнуваме работители, празнуваме за победата на родителите 3 пъти в годината. Първо, на 1 март. Това не е на водителите, но благодарение на водителите. Ние отново ги събреме. Български и тия български водители са 3. Иван Вазов, Христо Ботев и Васил Левски. Васил Левски ми е любимият български герой. Той изглежда много красив. Плюс Жули заваля навън. Виж, небето е бяло, значи има облаци. Защото облаците са бели. Защото вече ви научих на света бяло. Облаците са бели. И ето. Ла и 3, 2, 1. Триката. Имamo едно време. Една държава наречена България. Една година. През 1300 и някоя след последния. Извинявам се, смених стаи, даже ще разкажа приказката отново. Имало едно време в Европа една държава наречена България. България била първата много жители. И така е, че България има такива граждани. България е много бедна държава. Че така или не българите са били, да не може ли. Но освен това, има ни кралове, които са помагали с всичко. Докато последният български крал и то последен крал в България писал книга през 1300. Иначе някой път през 1300 турците взели България. И те така: дай ни нашата земя, дай ни вашата земя. Кралят съобщил да направи това и Турция взела България. Години по-късно българите били чак в племене хвалили от Турция. Като Турция имаше България. България достатъчно много векове. Докато са дошли водители, които са опитали да освободят България. Първо Христо Ботев пробвал да никато все
карал българи да се борят с турците. Иначе Христо Ботев няма нищо да си предаде живота. Така или не, те дадали малко от България на Христо Ботев. След това Иван Вазов проквал. Същото станало с него. Докато Нелюш време накрая на Васил Левски, като той проквал. Той много така иде си продаде живота за България. И така че с Иван Вазов накрая турците върнали горнището на България, където било бялото. И знамето на Бог. И така или не, приказката продължавала след кратко стихотворение. Иначе каквото и не, преди Иван Вазов е бил писател и написал стихотворение. Аз съм българче, явно силна майка ме родила. Но аз не помня стихотворението, значи някакво. Така че не бялата част на България била върната. Време е за зелената и червената. Но сия мене пъти хрумнало да вземе Турция. Да бъде България от Турция. Но не както било днес. Там, където е бил Балчик, имаше още, които се извирали малко нагоре и пипнали Украйна. Леко. И така ли, че те били малко в Румъния. Иначе един път Румъния взе да част. Иначе Русия сложи битка. И така ли не Русия и руснаците и българите се съгласили за това преминение и накрая през 1878 година те отидели да се бият за свобода. Руснаците били турците и върнали българите. Но как? Русия така правила. След това за България, Русия взе България и върна българите. И така, че една част да влизала малко в Румъния над Балчик. Румъния го открадна и след това милиони държави откраднаха. Но България все отново успя да ги порасне пак. Докато България не станала като лъв. И така че до днес има ли такива кралове? Не, има президенти. Президентът сега е Румен Радев. Румен Радев е сега президентът на България. И ние всички и най-много от всички ние българите се гордеем от как да кажеш? Много е лесно, българче. Героите. Българските герои, като ако се отличавах се, не си тук. Или Хелоуин спешъл, да. И за сега, че да знаем, българче, до днес България е както си е. Това е била приказката откъде съединението прави силата от лита и така стана България съвременна държава, която си живела щастливо.
Нито, именно, че е най-бедната държава, именно, че сме най-бедната държава в света, не означава, че трябва да станем по-богати. Единственото е, че трябва да се гордеем с героите, които освободили България. Край. Тази приказка беше много хубава, като българската имена. Ето е като химно на България, днес не го използваме. Днес само използваме стихотворения. Ето като за сега, българската традиционна, ето ги някои български празници, да учиме традицията. Денят на българската азбука. Дай ще го създаде българската азбука. Кирил и Методий, светите братя. Те са стали българската азбука преди много векове и години. Тогава чак беше с 2 нули и тогава беше 600 и някоя, като те са стали българската азбука. Кирил и Методий са много стари братя. Кирил е по-малкият брат, а Методий е по-големият. Обаче за разлика е трудно да познаем кои са братята. Кой е Кирил, кой е Методий. Като как? Ако сложат име на тях, на статуите, ще познаем кого е Кирил и кого е Методий. Като един път ходили си ли в българската библиотека на този светъл празник на българската азбука. Аз съм ходил. Тогава и тази година през 2023 съм ходил там и на 24 май. На 24 май празнуваме този празник. А за българските будителите са нови празници. Иначе по-стар празник е българската азбука. Така че Кирил и Методий създадели днес, както днес българската азбука. Те я написали, те изучили думи като как ще може да кажем агне, ако няма буквите? Тогава агне няма да има дума. Тогава агне няма да съществува. Тогава нямаме да говорим на някой език. И също нямаме как да си няма как да разбираме символите. И затова Кирил и Методий създадели българската азбука, за да имаме да говорим. Същото е като всяка държава си има различен език. Те говорят на различни езици. Като Русия. В Русия говорят на руски. Где означава къде на руски и на английски говорят where, което означава къде на английски. Като 4 английски държави говорят английски. Австралия говори английски, обаче е много недалеч. Канада и Съединените американски щати също. И още една държава. Обединеното кралство. Да. И за българската култура ние рустатите от тогава сме приятели, когато рустатите освободили България от турците. Тогава ние сме били приятели. И за сега българската приказка е била много хубава. Сега, айде да потанцуваме малко народни танци. Ето как се танцуват народни танци. Това е било официални народни танци. Първо си хващаш ръцете за кръста ти. Ето така. Двете ръце. И лявата, и дясната. Ето тук ти е кръста и се хващаш ето така. И след това все едно
И така това правеше така, за да танцуваш български народни танци. Това не е една българска народна приказка. Искате ли да ви я разкажа? Аз дам една българска народна приказка. Тримата братя и златната ябълка. Една байка, ще я разкажа сега. Една байка има трима сина. Има трима синове. Първата година и всяка една година, свърх. Преди това беше нещо. И един път тя няма дървото от ябълка, която следващата е дявола. Защото огромен дракон идвал и взимал ябълките. Първата година най-големия. Майката си пратила най-големия брат. Той така и не чакал, ама вечерта, докато чакал да дойде драконът, заспал. И без да чуе нищо, и не осъзна нищо, драконът взел ябълката от дървото. На следващия ден най-големият брат се събудил и видял, че нямаше ябълка на дървото. И отидал и отидал на майка му и тя така или не много искаше ябълката, че следващата година изпрати средния сина. Той отново направил същото. Той така или не гледаше на орехи, докато вечерта и чакаше драконът да дойде, докато вечерта заспа. И драконът дошъл и взел златата ябълка. Той много се върнал без една ябълка. Без майката да знае и майката така и не била твърде разочарована и мисля, че така ще стане с най-малкия брат. Следващата и последната година тя изпратила най-малкия брат. Той така или не спал цял ден. И нощта се събудил. Чак когато драконът дошъл за ябълката. За последен път. Но нещо изумително стана с брата. Той дошъл. Той се качил на дървото бързо, колкото можел. Той така или не имал нож и с ножа убил драконът. След това откъснал ябълката. На следващата сутрин се върнал у дома при майка си. Щастлива, тя да намери в ръката му една златна ябълка. Тя се гордееше с него. И тя казала, как ти успя да вземеш златната ябълка? И той разказва, че спал цял ден. Нощта се събудил. Видял драконът и извадил ножът от джоба си и го уби. След това откъсна ябълката от дървото. И така станало и след това той спал. И тя цял нощ, докато не се спомнил на следващата сутрин. След това майката много се зарадвала, че така че тя си запазила ябълката. Един път най-малкият брат излязъл и докато бил по пътя си, станало вечер. Той не знал къде да отиде, докато не намерил 3 палатки. В първата намерил едно момиче, която играела с златна ябълка. Във второто същото, а в третото най-малкото момиче играеше с коне.
Той беше много странен. Защо? И попитал момичето защо играе с конец. И тя разказва, че някой убил майка ми. Майка ми, която наистина била дракон. И така че тя като се върнала ми дала конец и така че аз няма къде да си игра. Така че аз нямах златна ябълка, като двете ми по-големи, като двете ми по-големи сестри. И че тя казала нещо специално за конецата. Виктор, тяра младия момък. Най-малкия син. Като най-малкия син от момъкът. Че този конец е магически. И така и като го вземеш, да помниш, да отидеш на мен. Помниш, да го върнеш на мен. И че тя като казва това на момъкът, тя също казва, че и колата е магическа. И да не помни, и тя също казва, и да не помниш, когато пак се видиме, и да помниш, да прелеш ропи от магическата й. И когато така и тази ропи ще стане най-красивата. И тя повикнала. След това те се прибрали у дома. Нещо като че майката не е осъзнала, че така е влезла. И същата сутрин тя още не е била осъзнала. Те се събуди. Всички се събудили в техните леглоца. И принцесата така и не се кача. Каза се, че един по един се качат на покрива. Първо, най-малкият брат се качи. Първо най-големия брат се качи. След като се качи най-големия брат, качил се и средния. След средния трябваше да се качи момата. Но тя рекла: ако аз се кача, те ще се карат за мен. Ако ти изкачиш, те се карат за теб. Значи те се качили заедно. След това продължили пътя си. Докато не видяли една пещера. Докато не видяли една пещера. Влязли вътре. Той имаше 3 въжета за всяко. Първо, най-голямото отишло. Най-малкото отишло, без нито страх се хванало за въжето, без нито да го пуска чак като го болеше. След това преминали през най-малкият брат преминал. Беше време на средния. Той беше малко страховит. И за това премина. И за това така и голямия брат Кобут. И така и не за малко ще падне, че най-малкият го спаси. След това беше време на най-големия брат. Той беше най-страхлив. И се чуеше докато и така и братята помогнали като така се положили под водата. След това и най-малкият брат се качил. Дошло време на момата. Тя пак се качи. Тя се качила също като най-малкия син. След това най-малката мома. След това видяли така, че след такава нещата така се разделили. Най-малкият брат се раздели от всички. И те го чакали чак долу на земята, както той
Тя чак горе. Стигнал до една къщичка. Иначе първо той намерил едни орли. Едни орли, които казали: качете се. Ако искате да отидете на горния свят, кажете, иначе. И така, и като сме гладни, ще викаме грак. Така че ни даваш вода, храна. И когато викнем клак, даваш ли мляко да пие. Млякото да пие вътре. Иначе Мункът се съгласил. Иначе те казали той да внимава къде ще го прекарат. Мункът се съгласил. Скачил. Докато летяли те казали грак. И той им дарал по 2. Той им дарал малко от хляба. Това казали клак. След това, като летяли, казали клак. Мункът им дал мляко. Докато пътували, те го заведли от горния свят, където Мункът зажал пред очите си една малка каштурка. Вътре като влязъл, се очудил. Видял една стара бабичка, която печеше хляби, имаше чини. Той така е питал, като тя казала да излезе от къщата. Мункът значи тя е много странна. Той така е казал и тя така старала, че тя му казва да излезе от къщата. Мункът излязъл долу и запомнил за иглата. Магическата игла, която сама ще преде. Той я дал да преде и докато предеше, един от тях казал грак, даде последната душичка хляб. И клак, даде последното мляко. Следното от млякото. След това те казали грак. Момъкът нямал нещо. Значи си дал пръст. И след това те били много хубави. След това те слезли долу, докато да предява хубава рокля. Всичките имали магическа. Всичките единствена една магическа, която единствена била така много, че така, че истина, както за сега. Иначе така, че като слязали долу при най-малкия брат си Марморио, то момичето щяло да хареса най-красивата рокля и харесва едната на най-малкия брат. След това другите са очудили как те са чак дал магическия си прец, който ушил роклята. След това те има много красиво го облякла и се оженили и живели щастливо до края на живота си. Край. Тази приказка за трите млади и златни ябълка била много хубава. Хайде сега за традиционни приказки са празници, българска традиция. Аз започвам от първи български празник. 3 март. Този ден всички трябва да са много добре, така че да са добри. Първо, аз започвам от края на годината коледното приястие. 10 декември на 24 декември.
където си отварям така и не. Отварям си подаръците и така и не е много забавно. След това на което ги разделявам от структура си и това е за всичко, което е. Иначе то трябва да се сложи като една покривка на маса за хранене. Тук е хула и кухнята. Те са две стаи заедно в една. Тук е хула при това при тази малка черна маса. И тук е кухнята при тази маса. При тази маса ето там и така. И така много. Като така и не да кажа, по-къската за да става на масата, както викат трапеза, слагаш покривка коледна. И ти можеш да имаш тия три неща. Тия три неща можеш да си ядете за Коледа. Само знам две от тия пет неща можеш да ги ядеш. Само знам две от тях. Едно чушка, но корица пълна. И друго е ориз. Ето ориз е черен, завит в листо. И когато искаш да го ядеш, трябва да отваряш лист. Взимаш си едно, отваряш листото, слагаш си го в чинията и ядеш. Иначе, всяко голено предясти любимото ми е ориз. Защото това е за вечеря. Това е вечерята на ни вечер. Да. И това е. И сега да попитаме Мики. Как е забавно. Значи имате много забавни приключения. Едно с фърна и което зелената? Зи. Много са забавни да имаш приятели. Наистина ли? Да. Иначе така с прегръдките е най-доброто. Аз имам приятели, обаче не са още и нямаме ги тук. Иначе, имам фърн. Това познахте с Фърнизи. Голяма група приятели сме, заедно с Божидар. Но за наистина, да кажа, обичам ви. Днес или вчера, кога кажа да ви обичам. Чрез този ден. Обичам. Здрасти! Аз беше 6/6. Или Мики? Да, аз заравах в лаборатория. Не е такава нормална лаборатория. Си ме създаде. Да, аз го създадах чак вчера. Много е. След като един път аз пробих след като видяхте ли песничката на Хелоуин спешалът, тогава имахме такива отровни неща, че се опядах, че създадохме Мики. Да! Хайде време за песничка. Божидари, приятели, песнички. В стари баба прела бузички, че така било, когато преди така, че имали хора, бабичките и изработвали дрехички, продавали ги за някой конец, да не могат да шият пак дрехи. Всички купували,
Бабичките били много щастливи. В стари времена така е било. Бабичките продавали дрехички. Дери път една баба ошила, ого-го дълго българско знаме. Много така, че то било огромно и дълго. И така дълго, че не мога да повярвам. Това знаме закачено за хо, е закачено. Е закачено за... Но за блок, ок. Така че бабата клятвела дългото българско знаме. Знамето е струпало за само бяло, зелено и червено. Нещо бяло, нещо зелено и червено. Значи минали сезони след сезони. И дите така е сняг. Така е сняг, роза. Сняг, роза и трева. Така прели бабички. Така прели бабички. Така прели дрехички. Така прели бабички. Значи, не. Айде, сега е края на този спешъл. Я да ги спеем, довиждане. Довиждане всички. Отвърна, утре чак. Скоро пак ще се видим. Довиждане. От мен аз зи. Довиждане. Ще се видим скоро. Довиждане. От Божи дар. Довиждане. Ще се видим скоро. Довиждане. Всички довиждане. Всички довиждане от Пики. Довиждане. И за края на хрете стяни нови приключения очакват утре днес. Кои да се случат. Честито скоро видение. Честито